си дадем сметка да започнем един такъв процес на, може да го наречем динамизиране. Значи все едно, че си взимате органите и ги галите. Така че, няма ги мачкаме, сега ще е грубо, но галите ги така, че защото те, милите, лека по лека започват да кажа така, като едно съсухляне, почва да се образува и стават, като махнеш от тях, нали се смазват нещата така, да бъдат лъскавки, стабилни, кожата се намазва, знаете, там на обувките, примерно, с такива мазнини, нали, които да я направят еластична. Така, това се премахва от организма постепенно и всичките клетки започват да се чувстват съвсем необичани. В резултат на това почва уволнение и започват всяка да си се оправя кое както и падне. При това положение целият организъм започва да умора. Настъпва една умора. Клетките те поначало произвеждат най-различни неща, които ако не са в добър баланс помежду си, всъщност са токсични. Големи интоксикации си ги правим ние самите. Дисбаланс вътре в органите, тъканите, това, което произвеждат в клетките, синхрона между тях, веднага става проблем. Всички знаете, че мозъка управлява организма. Това е вярно. И мозъка и ендокринната система са двата начина, чрез които се управлява организма. Първият е на база течности всъщност, т.е. изливат се хормони в кръвта най-вече и оттам достигат до клетките и им съобщават да правят едно или друго, като това е на първично ниво. Това съобщава основни ключови информации, подобно както е при животните и то дори от най-нисък порядък животни. След това се развива така наречената висша нервна дейност по-късно и при нас тя играе също така много важна роля вече за човещината ни. Да излезем от звещина и да бъдем така по-човещина. При това положение можете да се използвате мозъка и неговата способност да влияе на органите отвътре, за да извършвате тези процеси. Сега забележете. Съвременният интелигентен човек се отнася скептично, апатично към подобни твърдения, дето сега ги приказвам. Мисля, ние сме навикнали научно популярни или просто само популярни. Нали, там четива, там пише най-различни работи. Осведомени сме, да човек дори да не иска да ги чете, той като си пусне компютъра, ти изкачат без даже. Нали, така, или пък са някой ще те светне за нещо. Понякога просто ти е скучно и се информираш. При което се получава тази приказка с лъжливото овчарче. Мисля, добре, бе, чували сме ги тия. Хубаво, да, интересно, дай поредната порция от тия работи така. Нали? Ние не сме някой да си помиш някой овчари там от планината, където не сме чували въобще за такива неща. Да знаем ги тия работи. Затова казвам скептично и леко апатично. Кой знае какъв голям интерес. Така, при това положение, бе, как ще си такова органите? Тия тук органи. Те лекарите там какъв зор виждат с тях въобще не смеят да ги пипат, нали? А който смее да ги пипа прекалено лесно, нали, за него шлейфът пострадали. Такива, нали, дето... Така. Аз не мисля да е толкова нелогично, да можеш, когато си представиш нещо, когато искаш да направиш нещо, това се случва. Въобще не е абстракция, измислица, нещо нереално, ефимерно, което всеки момент ще изчезне. Ще не е така. Аз като искам да правя разни неща, нали, съответно, се насочвам да ги правя. И да ви кажа, сега резултатът може да бъде от различен характер. Може да постигне голям успех в намеренията си, може би по-малко да бъде, нали, зависи как е ситуацията, но при всички случаи има нещо и аз придобивам и опит и така нататък и така нататък. Учи се. Естествено, когато само си бая и въобще нищо не правя, дръмкам си там, тогава не се и случва нищо. Между другото, някой от вас може в интернет циркулира от няколко години, ако не се лъжи, един филм The Secret. Тайната, който очевидно е направил голямо впечатление, че даже го издадоха и като книжка. В интересницата да много луксозна книжка, много уважителна. Така, нали, хубаво подвързия, като такава книжка, да човек да си я пребере, да си я сложи, нали, да си я къта така. Така не му се омачка. Така, вътре голямата тайна, тайната, всъщност е, че мисленото има значение.
Мисленето е важно нещо. Ура! Браво! Нали? По принцип, мисля, че всички знаем, че мисленето има значение. Нали? И това само по себе си не е толкова голямо откритие. Вътре се дават големи примери за чудодейната сила на мисленето. Тук вече става интересно. Тук много хора така си казват, бре, то като мислиш, гледай какви чудни неща ставали, аз като мисля, ще не стават. Много неща си ги мисля аз. От една страна се радвам, че не стават всичките. Защото така. Нали? Но някои други пък би желал да стават повече. Обаче не стават. Забелязал съм, че нали, докато ръка не пипне, някак си не става. Аз съм забелязал. И като приказвам, ако не вкарам воля много така, нали, да се скарам, пак не става. Ако нещо става, уж аз го правя, а не е така. Някой друг е решил да се го направи самичък. Така, въпросът не е в мисленето само по себе си просто. Просто е във вярата. Мислене, което е вяра. Да. Ако вярваш, ще станат неща. Ако не вярваш, мисли си колкото искаш, нищо няма да стане. Хората могат да мислят, но не вярват. А за да повярват, трябва нещо. Съвременният човек, за да повярва, какво му трябва? Като на шопа. Нали, око да види, ръка да пипне. И го фанах, и пак не вярвам. Нали, това не верни. Докато не бръкна, рани Христови, не вярвам. А и да бръкна пак. Си остава съмнението. Нещо ме изментиха мене, ме хипнотизираха нещо. Така че това е такова условие. Да ви кажа, човек има два начина да разбере нещо. Едното е да повярва, другото да си го направи сам.